Това ще ви взриви ума, как едно малко създание може да промени всичко. Разкриваме връзката между инвазивните видове и замърсяването. Представете си, че сте риба в езеро. Всичко е спокойно, докато един ден не се появи ново растение. То расте бързо, завзема вашето пространство, храната ви и дори приятелите ви. Това правят инвазивните видове. Те идват непоканени и превземат всичко. Но не спира до тук. Замърсяването също играе коварна роля. Пластмасови отпадъци, химикали и други боклуци създават идеалната среда за развитие на нашествениците. Представете си, че организирате парти за най-лошите гости. Вземете, например, зебровата мида. Тя се качва на лодки и щом попадне в ново езеро или река, се разпространява като пожар. Запушва тръби и унищожава местообитанията на други животни. Или разгледайте растението кудзу в южната част на САЩ. Донесено е, за да помага срещу ерозията, но накрая задушава местните растения. Добавете към това и замърсяването и получавате рецепта за бедствие. Инвазивни видове и замърсяване заедно. Това е като двойно бедствие. Те нарушават хранителните вериги, правят водата опасна и дори засягат човешкото здраве. Така че следващия път, когато видите отпадък или чуете за ново растение или животно във вашия район, помнете, всичко е свързано. Равновесието в нашия свят зависи от това.